Уважаема госпожо президент, уважаеми представители на ректорското ръководство, уважаеми участници, скъпи гости и колеги, за шеста поредна година Варненският свободен университет Чернорезец Храбър е домакин на националното състезание за креативни умения Варна спагети инженеринг. Всяка година броят на ученическите и студентските отбори се увеличава и тази година можем да се похвалим и с международно участие. Тук има сред нас представители, студентски екипи, 4 студентски екипи от Харковския национален институт за градско стопанство от град Харков, Украина. Другата новост в рамките на днешното събитие е специалният фотоконкурс за журналисти. В него най-добрата снимка, направена по време на строителството и представенето на мостовете, ще бъде отличена. Също така ще бъдат селектирани и още 11 снимки, които ще влязат в благотворителен календар. Наградният фонд за конкурса е 250 лева, а средствата от продажбата на календара ще бъдат предназначени за обучение на деца в неравностойно положение. Гласуването ще се проведе онлайн на Facebook страницата на Варненския свободен университет. Мечтите и фантазията винаги предизвикват науката, а съчетанието им винаги е в основата на най-красивите постижения на архитектурната и инженерна мисъл. Само хората с мечти и фантазия и научен капацитет могат да погледнат по нетрадиционен начин на спагетите. Ако попитате велик готвач, дори той да не е от Италия, каква е ролята на спагетите в кулинарията, той ще ви отговори със сигурност, че това е една добра основа, за да развихрите кулинарната си фантазия. Спагетите далеч не попадат в групата на строителните материали, но с тях могат да се построят изненадващо елегантни и здрави конструкции. А в нашия случай те ще бъдат и материала, с който участниците ще покажат своята креативност и ще демонстрират докъде стигат мечтите им, построявайки устойчиви мостове от спагети. Днешното издание ние посвещаваме на една личност, която вече не е сред нас. Професор доктор инженер Петър Стайков, дългогодишен наш преподавател, един от проектантите и строителите на най-емблематичният за Варна Аспарухов мост. За него ние винаги ще си спомняме с респект и уважение, поклон пред паметта му. Както модела на обучение в нашите бакалавърски и магистърски програми, така и това събитие отразява визията ни и приоритетите ни да градим новото поколение строители и архитекти, новатори с респект към традициите. Варна спагети инженеринг е предизвикателство както за участниците, така и за нас самите. Амбицията на катедра строителство на сгради и съоръжения е да продължава да събира на едно място, тук, в университета, ученици от професионалните гимназии по строителство и архитектура, студенти и професионалисти в областта на строителството и архитектурата, провокирайки тяхната креативност при създаването на атрактивни строителни съоръжения и конструкции. Това събитие ни дава повод заедно да работим за налагане на стандартите на устойчивото строителство. Нещо повече, да изградим един нов модел на мислене, свързан с философията за устойчивото строителство. Защото независимо дали строим кули, мостове от спагети или домове, те трябва да бъдат безопасни и устойчиви. Тази година в националното състезание, вече международно състезание, организирано от катедра строителство на сгради и съоръжения, ще вземат участие 14 ученически отбора от професионалните гимназии по строителство, архитектура и геодезия от градовете Варна, Пловдив, Бургас, София, Стара Загора, Велико Търново, Кърджали и Шумен, както и 6 студентски отбора от специалности строителство на сгради и съоръжения, архитектура и дизайн от Варненски свободен университет Чернорезец Храбър
и 4 отбора от Харковския национален университет по градско стопанство Бекетов от град Харков, Украина. Позволете ми да представя отборите в днешното състезание. Ученически отбори, най-напред ученическите отбори, тримата мускетари Шумен. Лякин Куай, Шумен. Лингуини, Бургас. Бриджмастер, Бургас. Сънрайз Инженеринг, Пловдив. Марица, Пловдив. Фаворити, Стара Загора. Бъдещето Хикс, Стара Загора. Мислещи момичета, Стара Загора. Бояри, Велико Търново. Кърджали. Съгасак Инженеринг, София. Спагети Арт, Варна. Изляпнито, Варна 2, Варна. Студентските отбори са КАЦ, Трой, Варна. Семейни инженеринг, Варна. Аматьор инженеринг, Вренг. Спагети на чудо, Голден Гърлс. Команда А, Украина. Бридж Монстърс, Украина. Неспомнение, Украина. И Алфа, Украина. По време на практическия модул всеки ученически отбор ще бъде консултиран от студент от архитектурния факултет. Тук е момента да благодаря, да изкажем едно голямо благодаря на спонсорите на днешното събитие, без чиято помощ то нямаше да се случи. Това са фирма Савимекс, Хидрострой, ХБ България, Планекс, Свети Свети Константин и Елена Холдинг, Камара на строителите в България, Камара на инженерите в инвестиционното проектиране и община Варна. Медийни партньори на Варна Спагети Инженеринг, Съвестник Строител, Медийна група Черно море и Архитектура БГ. Ученическите екипи ще бъдат оценявани от авторитетно жури в състав. Председател архитект Виктор Бузев, главен архитект на община Варна. И членове професор доктор инженер Теодора Бакарджиева. Ректор международна дейност, проекти и технологично развитие на Варненски свободен университет Черноризец Храбър, Кристиян Димитров, дирекция младежки дейности и спорт при община Варна, инженер Светлана Николчева, заместник-председател на Камарата на инженерите в инвестиционното проектиране, инженер Руси Русев, представител на Камарата на строителите в България, областно представителство Варна. Инженер Снежана Милева, председател на Камарата на инженерите в инвестиционното проектиране, регионална колегия Варна. Галин Колев, управител на фирма ХБ България. Елена Косева, изпълнителен директор на Свети Свети Константин и Елена Холдинг АД. И доцент доктор инженер Дария Михалева, преподавател в катедра строителство на сгради и съоръжения. И в този формат се подготвя номинация на публиката «Най-атрактивен мост», за която ще се борят студентските екипи. И тази година наградният фонд, който сме подготвили с помощта на нашите партньори, е богат с много парични предметни награди, грамотици за участие, които по традиция всеки ученик, участвал тук при нас, получава, имат силата на успешно положен кандидат студентски изпит за всички специалности в катедра строителство на сгради и съоръжения, които са строителство на сгради и съоръжения със специализации строителни конструкции, транспортно строителство и водоснабдяване и канализация, както и пожарна безопасност на сгради и съоръжения. А сега давам думата на професор, доктор на икономическите науки Анна Недялкова, президент на Варненския свободен университет, за приветствие към участниците.
уважаеми строители, уважаеми творци, уважаеми представители на бъдещето на инженеринга в нашата страна, в Европа, в света. За мен е голяма чест да се обърна към вас, към вашите гости, към нашите колеги преподаватели, с най-добри думи и пожелания по повод участието ви в това значимо събитие. Аз мисля, че всичко, което каза доцент Кичекова, е много важно, но искам да се обърна към вас с пожелание на базата на това, което е темата на конкурса – да строим мостове. Да строим мостове между обществото, в което сме живели, и това, което ни предстои да населим ерата на четвъртата индустриална революция. Мост, който ще свързва с това, че новите качества на личността започнат от креативност, от колективна работа, работа в екип, от това, че ще бъдем в онлайн режим на оценяване и комуникации, от това, че днескашната ни дейност има състезателен характер. Това е по-важно от всички придобити знания, да можете да акумулирате и създадете в себе си именно тези качества на новото време. Мост между средното и висшето образование, нещо, което е изключително важно, за да има надграждане на усилията, да има надграждане на знанията. И аз искам да приветствам всички колеги от средното образование, които са приели това предизвикателство да партнираме, да мерим сили и творчески възможности с колегите студенти и да постигаме бъдещия интерес към тази безкрайно важна професия. Мост между държавите, мост между интеркултурните различия. И аз искам тук да приветствам нашите колеги от Украйна с добре дошли, да им пожелая да се чувстват много комфортно и много добре приети в нашите среди и, разбира се, да отнесат на всяка цена една от наградите с мъка, но ще им я дадеме. Мост между дисциплините, между специалностите. Аз много се радвам на това, което обяви доцент Кичекова, че наред с строителните умения, с архитектурните мисъл и фантазия, тук ще има и участие на журналистическата мисъл. Ще направиме нещо, което е присъщо за друга професия, но интердисциплинното начало във всяка творческа идея става все по-важно, все по-отговорно. И това, което още ще подчертая, беше споменато в края на обращението на доцент Кичекова, мост между чисто академичната функция на образованието и нейната обществена мисия. Да бъдем хора, да бъдем признателни към тези, които са поставили началото и са постигнали висотите на нашата професия. Мост към тези, които в момента имат нужда да бъдем с тях и до тях. Този благотворителен календар е една безкрайно ценна идея, който в никакъв случай не е само така част от събитието. Той е част от мисията, която всички ние в залата изповядаме. Аз искам да благодаря на нашите колеги от катедра строителство и архитектурния факултет за тази устойчивост, за тази системност в работата и за развитието на идеята до този мащабен характер на мостовете, които можем да изграждаме с тези събития. Искам да пожелая на колегите да бъдат все така успешни и амбициозни най-малко до 40-то издание на този форум. Има, разбира се, възможности за повече. На всички вас искам да ви пожелая много творчество, много фантазия, искам да ви пожелая здрави мостове, да не се разрушават и създадени по всички направления, които този форум предлага. Пожелавам на журито, което макар и по-късно ще се включи, да бъде най-затрудненото жури в определянето на тези, които са достойни да получат награда и да бъдат успешно класирани. На добър час, успехи, концентрирайте се, борете се, вие можете. Въпросът е просто да докажете, че можете да бъдете и най-добри от всички.
следващия път ще върнем от Украина. Юлия Радзинская, завеждаш международно сътрудничество към настроителния факултет в Харковски национален университет по градско стопанство Бекетов. Заповядайте. Добрый день. Представителям Харьковского национального университета городского хозяйства имени Алексея Николаевича Бекетова большая честь участвовать в конкурсе международном «Варна Спагетти Инжиниринг». Мы хотим поблагодарить организаторов данного конкурса за теплый прием, за возможность побывать в таком замечательном месте. Всех студентов я хотела бы поздравить с Международным днем студента, который сегодня у нас празднуется в Украине, и всем участникам пожелать удачи, творчества и удачного проектирования мостов. Спасибо. Сега давам почетите инженер Райко Недялков, който е представител, учител в професионалната гимназия по строителство и архитектура от град Шумен. Благодаря на домакините, че вече 6-та година участваме в това състезание. То даде възможност на участие на средните училища и малко или много да предизвика в учениците ни стремеж към по-добри постижения, между предметна връзка да се опитат да направят между по време на изграждането на тези съоръжения, тъй като всяко съоръжение се включват не една дисциплина, те се включват 3-4 дисциплини. И поради тая причина даде малко не само стимул, а даде възможност на повече хъс към строителство, повече интереси и голямо разнообразие на решения. Значи шансът тук да участваме е много добър, но най-вече са нашите ученици, които дай Боже да стават студентите при вас. Да, на всички състезатели пожелавам да бъдат успешни, спокойни, търпеливи, защото само спокойствието може да ги е резултати, и да внимават с лепените връзки, да ги проверяват. Приятелно. Накрая с признателност за вашето сътрудничество и подкрепа и партньорство, екипът на архитектурния факултет ви поздравява и ви пожелава на добър час в днешното състезание. Не забравяйте, че доброто планиране и проектиране са гаранция за успех на вашите инженерни идеи, които днес ще покажете. И сега, пак по традиция, каня професор Анна Недялкова да даде началото на днешното състезание с нашия спагетен гонг. Това вече не съм го правила. Риска да се изложа е много голям. Първо, защото не съм спокойна, аз съм много развълнувана от това събитие. И второ, защото спагетите са по-скоро кулинарно нещо при мен, отколкото строител. Барим банделката и на земята или на... На добър час. Ще поканя асистент Илиан Костадинов да последни разяснения да даде. Заповядайте. Здравейте на всички от мен. Аз казвам да ви приветствам за участието. Ще бъда съвсем кратък относно правилата. Вие всички сте запознати, само ще си ги припомним на 2-3, така да се каже. Всички отбори и ученически и студентски имате 3 часа на разположение, като всеки от вас трябва да изгради най-атрактивен, най-здрав и най-икономичен мост, с който да впечатли всички останали, съответно да вземе една от тези наши награди. Имате необходимите материали, които всички сте запознати, отново казвам, с заданието. Това, което трябва да внимавате, е само единствено отбора да участва в изграждането на вашата конструкция, без странична помощ. Виждаме, че има доста други гости. И след като мине, в
последната минута за състезанието всички слизаме тук с нашите конструкции и започва най-интересната част, така нареченото представяне на всеки един отбор на своята конструкция и вече всеки да се надява да стигне най-малко до първо място. Това е. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Здравейте на всички и добре дошли на най-интересната част от състезанието, а именно презентирането на това, което успяхте да затворите в последните 3 часа. Има доста интересни изпълнения, така че сега всичко зависи от това, как вие ще ги презентирате. Ще започнем с ученическите отбори. Поредно номерата, както се казва, след това ще се представя студентите. Като в началото при ученическите, това, което е важно, след като презентирате вашия мост и обясните какво сте имали предвид и така нататък, ще го натоварим с тежест от 4 кг, като натоварването ще го правите вие сами, а идеята е да бъде равномерно разпределено, симетрично и така нататък, за да може да поеме целия товар. След което взимате съоръженията и ги изнасяте в края на залата и заповядва втория отбор. И така натък, така натък. След това, след като приключат ученическите отбори, е ред на студентските, които там има един единствен критерий, и то е атрактивност. Там ще ги товарим, докато ги счупим. Всъщност имаме ограничен брой количество тежести, така че да се надяваме абсолютно нито един да не бъде счупен от студентските, а и от ученическите. Всеки има не повече от 5 минути време за презентиране. Бъдете кратки и ясни, няма нужда от излишни приказки. Ако всички сте готови, може да започваме, като при това да кажем отново, че тази годишна формат е изцяло с мостове в памет на професор Стайков, който, ако някой не е запознат с работата му, една малка част от визитката му е Аспорък от мост, общи линии в цялата страна, всеки един е минал през негов проект. Това е за от негова чест, правим изцяло мостове. Така, ако всички сме готови, нека да започнем с първия отбор от учениците, който е тримата мускетари от Шумен. И аплодисменти си. Здравейте! Идеята ми е да направим здрав и устойчив мост, предвиден за дълбоки, широки реки, в които се извършва корабоплаване. Предвидено е само средната част на моста да се повдига с въжен механизъм за по-големи кораби. Тъй като устоя е изпълнен и не са предвидени връзки, закрепването сме го предвидели само с анкери, които се намират отстрани. Здравей, не се изчупи. Браво на нас! Така, доста добре започваме в началото. С първия здрав мост да се надяваме да заповяда и втория здрав мост. Това е отбора Black and White от град Шумен. Здравейте на всички. Тук виждате една конструкция, която работи като триставна рамка. Също така при нашия мост сводовия ефект е доминиращ. Ние сме предвидели малко повече място, разбира се, и за бело алея. Това е.
Сега ще ви представим как се отваря. Това е важно и при разтоварването също да не се получи деформация. Следващия отбор е от град Бургас и това е отбора на лингвини. Здравейте на всички. Искам да кажа, че за мен беше изключителна чест да имам възможността да присъствам на това състезание за втора поредна година и да успеем да сътворим мост. Основната идея на моста е да може да се повдига, като под него минава, например, дълбоководна река и да успяват да минават кораби. Представлявам стоманена конструкция, тук виждате гради. Би трябвало да са стоманени. Малко е накрил против уроки. И минават стоманени въжета, които трябва да отговарят за повдигането и спускането на моста. Моля да демонстрират моите съборници. Самите гради има соларни панели, но на малко облачно не се заредиха днеска. Какво друго? Виждате надписа, който в тъмното свети също се зарежда от соларните панели. И забелязва се доста далече. Парапета само от едната страна и ще помоля автомобилистите и пешеходците да не са надвесват от тази страна, защото стават инциденти. И сега ще го натоварим. Ако го ударихме при пренасянето, може да стане инцидент. Благодаря за вниманието и успех на всички. Да благодарим на отбор Лингвини, а след тях ще дойде един друг отбор от Бургас, а именно Бриджмастър. Добър ден на всички. Аз казвам Иван Павлов, а това до мен са моите съотборници Александър Кралев и Мирослав Добрев. Ние сме представители на бургаския отбор Бриджмастър, казаха вече. И общо взето сме тук, за да ви покажем нашият мост. Той се състои от два такива. Като долния е основен, в който се движат автомобилите. Той се състои от два елемента, които се повдигат с вериги. Като когато те се повдигнат, всъщност отдолу могат да преминават всякакви плавателни съдове. Вторият е единствено и само за пешеходци, такива, които искат да се любоват на изгледа.
До там се достига с асансьор, който е предвидено да бъде построен в самите коли. Също така, асансьора и абсолютно всички електрически съоръжения в моста се закамват изцяло с възобновяема енергия. Има панели по скатовете на покрива, както може, ако енергията е недостатъчна, да се построят и вятърни мелници на двата върха. Относно икономическа гледна точка, по страните, по фасадите на кулите могат да бъдат поставени различни билбордове, което би спомогнало малко и дори доста строителството. Ами общо взето, накратко, това е един здрав, да се надяваме всички, мост, екологичен и икономически възобновяем от гледна точка на инвеститорите. Затварям. Това са петте тежести, които по принцип може да издържим. Но тъй като ние си имам вече един подобен такъв, искаме да видим колко ще издържи този. Затова ще сложим и тези, че докато не падне. Смените. Искам да стъпам. Като взето издържа доста. Благодаря. Благодарим за интересната презентация, а след вас е ред и на отбора Пловдив Sunrise Engineering. Здравейте на всички. Ние сме един от двата отбора от Пловдивската гимназия по архитектура, строителство и геодезия, Sunrise Engineering. Аз съм Иван, това са моите съотборници Леонора и Марио. Накратко ще ви запознаем с модела от проектирания модел от нас за мост. Като дизайн той е по-простен. Също така сме се съобразили с критериите, които са икономия на материалите. Фермите са трапецовидни до някъде. Нека да видим и колко товарно силно ще издържи. Също така и механизма. Платното е непрекъснато, за да има по-голяма устойчивост и механизма самия мост е подвижен. Сега ще видите как действа. Като цяло това е, за да може, ако има плавателни кораби или лодки отдолу, да може спокойно да преминава. Така рече на следващия отбор отново от град Пловдив и това е отборът на Марица. Здравейте на всички. Искам да се представя конфликтур. Аз съм Андрей.
съотборника ми Димитър, и другия съотборник, който е публика да ни гледа, Никола. Ние за 3 часа направихме ферма на конструкция, носеща конструкция отдолу на пътно, заедно с механизъм, който ни позволява да вдигнем. Опитахме се да използваме всички възможни материали, които ни бяха дадени. Направихме флаг, който е за украса. Това е герба на Пловдив, така да кажем. И моста ни е сел като бъдещ мост над Марица. Въпреки че не е плавателна река в момента, има проблеми с глобално затопляне и в бъдеще му има вероятност да бъде плавателна. И затова с отговор към Димитър ще ни представи двигащото механизъм. Може да използваме, не може, ми на практика сме предвидили слънчеви панели. Тези пръти ще светнат LED светлини и сега предстои да го натоварим. Няма никакъв проблем с правото ми. Заде се, че може да се използвате. Боже. Нямаме резерва, може така, че не искам да рискувам. И това е всичко. Очевидно, край Марица знаят как става с мостовете. Да видим какво сме подготвили от Стара Загора или отбор фаворити. Здравейте на всички. Първо искам да кажа, че сме много развълнувани и много горди, че сме тук. Това е за първи път в историята на нашето училище и ние сме първите представители на Пелесахова Върбаяр, град Стара Загора. Моите съученички Марлен и Деница са специалност транспортно строителство с немски език, което ще рече, че е цялостно свързано с изграждането на точно тези конструкции и мостове. Нашата идея за мост е дългова конструкция, която нарекваме още нашето слънце, защото сме във Варна и ако ние свържем с морето, то можем да свържем с слънцето. Нека да помогна моите съученички да натоварят моста и съм сигурна, че не само дисковете ми и купите ще може да издържи, защото бяхме толкова неекономични, че няма на къде. Очевидно, материал като има, всичко е наред. Стига да не си от страната на инвеститора. Това е, че сме си инвеститорски оборудвани. Така, да видим колко оборотни са тогава следващия отбор Стара Загора и отбора на бъдещето Хикс. Здравейте, аз съм Гроздана, това е Павлин Слави. Ние сме от Стара Загора, учим в професионална гимназия по строителство и геодезия в Върбаяр. И сме в 11 клас. Обединихме нашите идеи и така създадохме нашия мост,
който се надяваме да се осъществи от стомана или дърво. Тъй като сме в началото на 11-ти клас и нямаме представа толкова от строителната механика, но все пак потърсихме много информация за прътовите конструкции. Нарекохме нашия отбор Хикс, защото има Хикс връзки под пътното платно, както и в горната част на фермите и се надяваме да издържи теза с издържливостта. Не се вдига, нали, в Старата гора няма леки, по нея е устойчив, да може да минава тежко товарни превозни средства. Няма бе, чакай сега. Но това е сиропора. Чакай, бъдеш благодарим. Продължаваме все така с град Стара Загора и със следващия отбор, които са мислищи момичета. Здравейте на всички! Ние сме последният отбор от професионална гимназия по строителство, геодезия и архитектура Лубър Байер. Аз съм Василена, а това са моите съотборнички Сиана и Силвана. Ние обединихме силите си, за да направим мост, който да се опитаме да бъде по-модерен, да можем да го впишем в някой по-модерен град, да речем като Нью Йорк, на някоя голяма река като Хъдсън. И използвахме хиксообразни връзки, за да може така да бъде по-устойчив, понеже знаем, че не искаме да се срутим. И се надяваме да издържи това предизвикателство. Това беше всичко от нас и успех на следващия участник. И от Стара Загора се пренасяме в Велико Търново с отбор Боляри. Здравейте, уважаеми жури, уважаеми гости. Аз съм Александър. Това е Слава и Глория. И ние сме в отбора от професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Ангел Попов в Велико Търново. Това е нашата концепция. Мостът представлява колаборация от предвидени пръти, наподобяващи ветрила. Защо ветрила? Защо сме в морската столица и знаете, вятъра е чисто явление. Конструкцията ни е направена от няколко елемента. Основна скара, вторична скара, канат и допълнителни пръти, наподобяващи ванти. Основната скара е с елементарна геометрична конструкция, защото сме на мнението, че простите упростените конструкции са по-добри и по-издръжливи. Скарата представлява няколко
снопове врати, като опората идва от закотвянето им в стоите на моста. Вторичната скара е като допълнение към втората, главната, за да предаде издръжливост на подкорпно, чрез врътите опънати нагоре. Врътите, както споменахме, наподобяват две трела, които се преплитат. Тези играят роля на банти, които са закопени близо до краищата на пътното платно. Относно дизайна, смеем да твърдим, че пространственото преплитане на пръти и ванти асоциираме с байжна. Композиционният похват е огледална симетрия, както виждате. Всеки един прът е запланат в една точка на вторичната скара и се засичат в една точка, но под различен надъл. Тази огледална симетрия е получена, като сме закотвили бантите в близост до срещу положните агли на моста. И в напречен разрез, погледнато, можем и наблюдаваме изключващи се триъгълните. И да натварим. И отбора на Кърджали. Здравейте, аз съм Асан Коджахмиров. Той е моят приятел Сина и Айван. Ние сме от професионална гимназия по строителство Христос Мирнески Кърджали. И тук ще ви представим нашия икономичен мост, който преминава на река Арда. Предназначението му служи за преминаване на транспортни средства, като автомобили, камиони, автобуси. Мостът има пешеходна и велоалея от двете посоки. Той е построен огледално, което допринася за неговата симетрия и елегантен дизайн. Носещата конструкция на съоръжението е фермова от предварително напрегнати стомалебетонни прати. И така, да видим как ще издържи. Економична, хем здрава! Благодарим на всички! Те благодарим на отбора на Кърджали със тази местна, доста економична конструкция. След което е ректи на отбора от София Сегесаки инженерик. Здравейте! Нашия мост е с, може би, една от най-простите конструкции, но пък за сметка на това смятаме, че е доста здрав, с ферми и с гради. Цяло конструкцията е туманена, с бетонни основи. И ляха да използваме максимално най-малко спагети, които могат да издържат товара. Също така мостът принадлежи към постоянните мостове. То се забелязва. И общо взето това. Колега, дай да видим водното, дали можем да правим мостове.
Благодарим и успех на всички състезатели. Останаха още два отбора, които вече са връщани в родна бара. Нека да видим първия от тях, който е отбора на Спагети Арт. Здравейте на всички. Ние сме отбор Спагети Арт. Аз съм Радослав. Това са моите съотборници Валентини и Вета. Така, за отбора, за нашия мост представлявам метална конструкция. Отгоре е на непрекъсната града, на която са поставени електромотори за повдигане на самия мост. Конструкцията на пътното платно отдолу е градова. Отворили сме място за преминаване на пешеходци, както и за автомобили. И се надявам да издържи тежестите. Да ги сложим да видим. Издържа 4 кг и 4800 издържа, повече от предвиденото. Надявам да няма никакви проблеми, ако наистина се построи. И при разтоварването нямаш проблеми, така че мисля, че е достатъчно устойчив за приятно. Благодарим ви. И дойде ред на последния отбор. Аз силно се надявам, че той ще е заедно с всички останали неизчупен. Отново отбор от Варна. Това са Black Window. Здравейте, казвам се Цветан Митев. Това са моите съотборници Габриел и Емо. Нашия мост е подвижен, вдига се и под него могат да преминат големи плавателни средства. Ние решихме да работим по нещо, което не е толкова срещано. За външния вид на моста сме използвали параметричен дизайн. И нека да видим дали ще издържи на натварване. Последния варенски отбор. Дано да инспирира и втори мост над канала на Варна. Това е било тема. Така. Това бяха ученическите отбори. Ред е на студентските, като при тях правилата са малко по-различни от тези на ученическите. Като на първо място те нямат пътно плано, а бяха предвидени да изградят сами такова. И второто най-интересно правило е да видим кой колко ще издържи максимално. Така, нека да заповядат първият отбор от студентите, отбора на КАТ-строй. Здравейте,
строителство на сгради и съоръжения, трети курс. Здравейте, скъпи гости, здравейте, колеги и бъдещи колеги. Аз се казвам Георги, а до мен е Кристиан. Красивата част от екипа се казва Мария. Нашето име на отбора е Катстрой и не е никак случайно. Искахме да намекнем и да наблегнем, че конструираните от нас сгради и съоръжения има 9 живота, че дори повече. Както разбрахте, ние сме трети курс строителство на сгради и съоръжения. И тъй като нашите специалности инженерна, ние решихме да наблегнем на това моста да бъде най-издържлив и направихме конструкция тип ферма. Всичко отгоре като детайл е добавено архитектурно просто, за да бъде поне малко да се доближава до вашите красиви мостове. И да го натварим, предлагам аз. Ако някой ще му прави снимка, сега е момента. После вече ще е късно. Не знам за вас, но аз се чувствам напрегнат. Добър старт от първия отбор. Втория, третия и до десетия да внимават. Да внимават как ще се случат с тях нещата. Има отбора от трети курс СС. И нека заповяда следващия отбор Ultimate Engineering. Първи трети курс строителство на сгради и съоръжения. Здравейте, аз съм Иван. Първи курс, това е един с първи курс. Искам първо да поздравя всички ученици за уникалните им мостове. И след като се нагледахме на такива, нещо е време да видим нещо подобно, което е направено конструкция тип ферма. Архитектурата говори сама за себе си, както виждате. И да по същество да видим колко ще издържи. И дали ще е първия, който ще се счупи. Почна се. Вече надмина моите очаквания. Чувствам се все едно ме рожден ден. Че тежестите не трябва да са върху устоите, понеже така се предават много голяма част от отвара върху тях, а трябва да е изцяло върху моста. Виждаш се разсърдят останати отгоре. Опитах на съпъде. Сейчас
Така, добре. Просто няма място. Това е от архитектурата, няма. Изпълнихме студентския регламент да се счупи моста. Вашия мост не се счупи и мисля, че няма как да вземете първото място. Ние го изпълнихме. Благодаря ви. Ето едно доказателство, че може да получиш най-бурните аплодисменти и след като се разрешихува с лицето. Ред е на следващия отбор, чието име е, надявам се, избрано изцяло саркастично. Това е отбора на Аматьор Инженеринг. Здравейте, колеги, скъпи преподаватели. Това е един обикновен мост, който се надяваме да е доста здрав. Така че направо към същество ще помоля колегите да почват да го отварят и между време на ще ви го представим. Конструкцията е тип ферма с 6 анкера. Ред е на четвъртия отбор, отново специално строителство на здрави съоръжения. Това е отбора Бренк. Здравейте на всички, уважаеми ръководство, колеги, гости, жури. Това е нашата идея за мост. Бетонна конструкция, като отборите са под наклон с идеята, тъй като идеята е мостът на препятствие да е под наклон и да осигурим свободно преминаване на плавателните съдове. И архитектурата не е най-доброто нещо, но тъй като ние сме бъдещи проектанти, изграждането на моста е съвместна работа с архитекти, сме наблегнали основно на конструкционната част, да издържи на устойчивостта. И това е. Это шаг. Это просто громко.
За момента имаме 75% успеваемост от отборите на строителство, сгради и съоръжения. Верете на още един такъв и това е отбора Спагет от чудо. Здравейте, казвам се Михайл. Ние сме съответно първи курс и втори курс с колегите. Нашият мост е съвсем простичък. Ние сме специално също ССС, което значи, че архитектурно не сме наблягали на особени красоти. Имаме, разбира се, 4 лампи, така сме направили улични. Нашия мост е изцяло пешеходен, като позволяваме, разбира се, преминаването на специализирани превозни средства в случай на нужда. Отдолу няма никаква конструкция, която да пречи, ако случайно се потренат река или... Да, това е. Сега може да го натоварим да видим колко ще издържа. И смятам първо да го натоварим така по дължина и накрая в една колонка, защото искам да видим кога ще се щупи. Това е нашата цел. Този мост се справя с задачата. Мост колегите искат да бъдат спутени. Добре, до тук бяха отборите на строителство, сгради и съоръжения, а сега имаме един отбор от архитектура и дизайн. Това е отбора Golden Girls. Thank you.
Подкрепил се с аплодисменти, все пак. Своя университет, дори и специално с архитектура, е наясно как стоят нещата с инженерните съоръжения. За сега бяха студентите от Варненския своя университет. Сега следват нашите гости от Украина. Имаме 4 отбора от тях. Те ще представят своите мостове с естествено народния си език. Така че нас само ни интересува колко ще издържат, така че ще говорим един език със сигурност. Нека заповяда първият отбор, отбора на команда А. Всем добрый день. Сначала бы хотела задать вопрос, нужен ли вам переводчик, чтобы нас понимать? Нет, хорошо. Теперь переходим к следующему пункту. Мы делали мосты с учетом упора на аттрактичность и на эстетику мостов. Вот. И поскольку эта идея принадлежит нам обеим, то презентовать мы будем его вместе. Итак, амбиции, активность, архитектура. Aesthetic absolutely attractive. Во всех языках слова, начинающиеся на букву А, символизируют лидерство, эстетику. Эстетику движения, и поэтому сегодня с вами команда А, и мы хотим представить вам наш мост Attractive. Дело в том, что он очень напоминает горы, которые символизируют стремление вверх. Конструкции нашего моста легкие и плавные, но тем не менее прочны и безопасны для ежеминутного использования. Эстетика и ажурность нашего моста прекрасно подчеркивается в водном отражении, что добавляет больше привлекательности строению. Своей легкостью конструкции моста дает возможность полна насладиться пейзажем вокруг него. Главная уникальность моста – это находящееся сверху колесо обозрения. Мосты часто располагают в довольно живописных местах, из которых открывается красивая панорама на город. И с вершины нашего колеса обозрения вы можете рассмотреть город во все стороны и также полюбоваться отражением. Стоит заметить, что аналогов в мире мы не нашли. У нас подразумевалось, что вес всего моста будут выдерживать конструкции, которые будут уходить в грунт. То есть вот эти вот. Мы также по нему смогут спокойно проезжать в таком случае как легковые, так и груженные машины без риска. Мост рассчитан на 4 полосы. Также присутствует дорога для пешеходов и для велосипедистов, что является немаловажным. Ведь велосипедное движение активно развивается во всем мире. Велосипед дает возможность ощущение свободы и не загрязняет окружающую среду. Следующий пункт прошу не воспринимать как оскорбление. Мы в целом это задание и наши мосты для нас символизируют новые перспективы и объединение наших двух стран и наших двух университетов. Спасибо.
А колесо обозрения символизирует обзор на эти самые перспективы партнерства наших стран и дальнейшего сотрудничества. Мы уверены, что это будет прекрасная панорама. Спасибо за внимание. Мы сами не будем это делать, мне руки не поднимутся. Мы в вас верим. Ребята, живите просто. Может, вы? Давайте, камин на шагорок. Не поднимется. Он не влазит. Нека ги подкрепим с аплодисменти. Не делайте, о чем пожалеете. Плотнее подвигай. Ну, достаточно. Может, не будем ломать наш мост дружбы? Это было ваше решение. Аккуратно, нормите за проектиране в Украина са малко по-залежени от нашите, затова ги натоварихме с половината товар, така че това е изцяло в реда на нещата. Аплодисменти за команда А. Нека заповядат тяхните колеги отново от Украина, отборът на Bridge Monsters. Добрый день, уважаемые члены жюри, уважаемые участники конкурса. Меня зовут Павел, с нами сегодня Валерия и Елизавета. Мы представляем команду Bridge Monsters из Украины. И мы рады представить вашему вниманию наш мост под названием Wave, что с английского языка переводится как «волна». Как известно, природа является лучшим вдохновителем и учителем для человечества. С древних времен люди смотрели на море и вдохновлялись его красотой, его силой. Море вдохновляло поэтов и художников, вселяло трепет в сердца моряков и в целом является символом вечного движения, вечной жизни. И таким символом должен стать наш мост, если он пройдет проверку на грузоподъемность. Криволинейные формы в конструкции должны придавать мосту динамичности и пластичности, а также органично вписать его в окружающую среду. Этому также должен поспособствовать правильный подбор строительных материалов, а именно все конструктивные элементы и опорные конструкции выполняются из металлического каркаса, остекленного по периметру. Пластику также добавляет перепад высот конструкции, что, собственно, и придает всему мосту схожесть с волной. Ну и таким образом данное решение позволяет нам создать функционально, экономически и эстетически оригинальное сооружение. Давайте приступим к самой интересной части. Держать.
Видим, символ вечной жизни и движения выстоял. Благодарим всех за внимание. Лянко представя на отбора на Bridge Monsters. Стават още два украински отбора. Нека да заповядат следващите. Отново от Украина, отбор на Сломенне. Наш мост получил название «Динамика», так как динамика – это движение, движение – это прогресс, а прогресс – это будущее. Наша команда посчитала, что данная композиция, в которой наблюдается четкое движение вверх, как нельзя лучше передаст заключенный нами художественный образ, а именно стремление к развитию и инновациям. В основе нашего моста заложены две пересекающиеся полусферы, которые, собственно, и удерживают всю конструкцию. Также есть пластичный элемент, который является не только составляющей эстетической составляющей, но и является конструктивным элементом. Данная конструкция позволяет передать всю превосходность архитектуры, эстетику и динамику нашей жизни. Так как мосты еще с давних времен объединяли народы, города, и тем самым являются важной составляющей в объединении архитекторов всех времен. Собственно... Thank you.
что говорите, что дальше не лезет. Все. Равномерно убирайте. Може да е леко деформиран, но все пак се изпълнява функцията. И дойде ред на последния отбор, отново от Украина. Това е отбор Алфа. В общем, идея этого моста была в том, что, ну, название нашей команды – Альфа. То есть Альфа – это что-то простое, что-то самое лучшее и самое первое. Мост, возможно, немножко уродливый. Впрочем, как и Эльфовая башня, тоже немножко уродливый, но он классный. Да и все, хватит. Аплодисменти и за последния отбор. Преди да пристъпим към журирането и всичко останало, по традиция всяка година имаме оставили за десерт най-важните или така наречените детски участия. Нека да заповяда при нас Снежина Павлова да покаже какво е с аплодисменти. Здравейте! Мисля, че последният мост, който ще видите, не е толкова красив и издържив, колкото бяха предните, които видяхте. Той не е закрепен, не е залепен с силикон, затова може да се премества от едно място към друго, ако е нужно. За красотата повече съм наблегнала към здравостта. Така че направо ще преминавам към тежестите. Thank you.
Аплодисменты. Иначе издържа повече от някои студентска хора. И аплодисменти за последната тежест. Ще ви помоля за финалния аплодисмент за последния наш участник. Да припомним регламента за студентските отбори. Първо ще ви помоля да останете по места. Имаме един единствен критерий и това е атрактивност. Естествено това, което ви е харесало на вас, гласувате за него. Посредством бюлетини, които сме приготвили, както и урна, която сме приготвили, всеки минава и дава своя вот за отбора, който смята, че заслужава най-много. Естествено, гласуваме само за един, иначе бюлетината е невалидна, знаете всички как става. С хикс или чопка. Така, след като преброим гласовете, от 5 часа отново тук в тази зала ще бъде награждаването. Преди да заповядат да гласуват, нека да помоля първо да мине журито, за да може да гласуват първо. Да гласуват първо те и после да журират за ученическите отбори. Естествено, който има нужда, може да мине да огледа отново студентските проекти, за да прецени, ако все още се двоуми за кой да гласува. Ден за размисъл нямаме, така че трябва да действаме бързо. Заповядайте всички. Най-напред искам да благодаря на всички участници в 6-то международно вече издание на състезанието за креативни умения Варна Спагети Инженеринг. Съответно дойде и ред на най-вълнуващия момент от днешното състезание, организирано от катедра строителство на сгради и съоръжения на Варненски свободен университет Черноризец Храбър. В началото искам да дам думата на архитект Виктор Бузев, председател на журито, да обобщи резултатите от днешното състезание. Скъпи ученици, уважаеми студенти, дорогие друзья, изключително съм щастлив, че за 6-та поредна година взимам участие в това невероятно състезание. Имаме големия исторически момент, на който всички ви присъствате. Това е, че от тази година е международен формат. И предполагам, че скоростта, с която набира популярност, ще го направи наистина в едно световно първенство. И пожелавам наистина на Варненски свободен университет да бъде домакин наистина на такива великолепни съревнования на креативността, упорството, бистрия и рязък ум, който да ви позволява да работите все така свободно и с увереност в всичко, което творите с ръцете и с ума си. Изключително сложно и трудно беше на журито да избере победители за тази година в състезанието, но в крайна сметка има такива и ще ги чуете след малко. Имаше естествено неуспешни опити, не всички конструкции издържаха, но се надявам, че това ще бъде един урок за авторите, ще извикат от това поражение всъщност изводи, които в следващите състезания ще ги изведат напред
в предложенията и в проектите, които правят. Наистина, изключително съвпадение или може би последователност в взаимодействието между община Варна и Варненски свободен университет. 2018 година е годината, в която община Варна сложи на масата темата за втори мост над Варненското езеро и естествено състезанието днес ми вдъхва много надежда, че всъщност това е наистина един проект, в който на първо място пожелавам на всеки един от вас да има шанса да участва и че все пак това наистина предстои, тъй като решенията, които бяха дали, освен с своите инженерни постижения, имаше и много характерни силуети, образи, които всеки един мост оставя в съзнанието на гражданите на обществото, така един характерен образ, който те носят със себе си, като спомен от място, което са посетили. Точно това сте потърсили. Смятам, че сте намерили в много от решенията ви. И още веднъж благодаря и на добър час на всички вас. Мечтайте смело! Благодаря. И сега започваме с ученическите отбори. На трето място сред отборите на учениците от професионалните гимназии по строителство, архитектура и геодезия се класира отбора на мислещи момичета Стар Загора. Има и награди от Камерата на инженерите в инвестиционното проектиране. Заповядайте. На добър час. Наградите са за всички, за вашето участие и за вашата смелост да бъдете на това състезание и да приемете предизвикателството на професията. Да се надяваме, че ще бъдете после в нашите редици. Пожелавам ви. Това е за всички отбори. На второ място журито класира отбора на град Кърджали. Много награди забравихме. Заповядайте от третото място да ви дадем паричната награда. Победителите в шестото международно състезание Варна спагети инженеринг са екип боляри от Велико Търново. Каним професор Теодора Бакарджиева да връчи наградата, която е парична награда от 500 лева и плакет. Невероятен ден, невероятна красота. Невероятно творчество. Благодаря ви, мили ученици, мили бъдещи студенти на Варненски свободен университет. Това, което днес видяхме тук, е една гаранция, една увереност, че наистина ще бъде България, ще бъде младостта на България. На тримата, дайте ръчички така, тримата. Повядайте наградата, да се поделите. Наградата на нас също тримата, може да се направите копия, в право да се изслушате. Очакваме като бъдещи колеги вече. Да, е, да поздяваме. Благодарим. Аз искам да направя едно уточнение.
грамотите на призьорите на първо, второ и трето място на ученическите отбори дават възможност на учениците, в случай, че решат да станат студенти в катедра строителство на сгради и съоръжения, да ползват стипендия в размер на 30, 20 и 10% от семестриалната такса за втори семестър на следващата учебна година. Награда на публиката за студентските отбори. За най-атрактивен мост от спагети печели момент Bridge Monsters от Украина. Наградата е парична. Чудовища. Сега идва ред на специалните награди. С голямо удоволствие искам да поканя спонсорите на събитието, някои от спонсорите на събитието, за да дадат също своите специални награди. Тази от година отборите ще бъдат отличени от Камарата на строителите в България, клон Варна, кани инженер Руси Русев да обяви и да връчи наградите. Добър вечер на всички. Изключително съм щастлив да присъствам от името на областното представителство Варна на КСД и да отличим някои от добрите творения. От отбора на учениците бих искал да наградя един мост с 9 живота ли бяха. С оглед на дълготрайността, освен красотата, бих поканил отбора на Кадстрой да получи нашата награда. С пожелания за много успехи в строителното поприще. Честито! Нашата награда на КСБ за отбора на студентите ще бъде за варненски отбор Спагети Арт. Моля за поздравите. Една страхотна енциклопедия, строителния гений на българите от Първо българско царство насам, с пожелание за продължение нататъка в периодите от време. И много добра работа и успехи. Честито! Една от фирмите, които подкрепиха Варна Спагети Инженери, може би за пета година, е фирма HB България. Каня господин Галин Колев да връчи специалните награди на фирмата. Добър вечер на всички участници. За пета поредна година ние подкрепяме тази инициатива на Варненския свободен университет и с голямо задоволство забелязвам, че всяка година това мероприятие става все по
нека да кажа, по-голямо и всеохватно от тази година и международно. Тази година решихме да дадем награда за най-устойчив мост, като в категорията ученици тази награда е за отбора Бъдещето Хикс от Стара Загора. Устойчивостта на един мост не е свързана само с неговата здравина, а тя е свързана и с неговото дълголетие, естетически външен вид, което да го прави през годините също така и актуален. Решихме в категория студенти да присъдим на един доста атрактивен, нашата награда на един доста атрактивен мост на отбор Несломими от Украина. Може би аз не го изговорих правилно. Благодаря. Сега за най-оригинална и добре реализирана инженерна идея със следващата ни специална награда, която ще връчи инженер Светлана Николчева, заместник-председател на Камарата на инженерите в инвестиционното проектиране. Здравейте, колеги, днешни бъдещи. Много се радвам да присъствам на това състезание ваше, което продължава 6 години. Аз присъствах на първото и винаги съм се радвала да ви видя. От категорията студентски отбори, Камерата на инженерите присъжда наградата на Ultimate инженери. Къде сте? Може да не съм го произнесла много правилно. Къде е третото лице? Ами, контрозословно са В категорията за ученически отбори Камерата на инженерите присъжда награда, специална награда на колегите от Бургас, Ленгуини. Специалните награди са парични, вие ще се преброите парите после. Заповядайте, радвам се много. Може да кажем, че малко по-съседски. Благодаря на участниците на добър час. Следващата награда е осигурена от Свети Свети Константин и Елена Холдинг АД. Каня управителя на Свети Свети Константин и Елена да връчи, госпожа Елена Косова да връчи наградите Спал Уикенд за двама в СПА хотел Азалия. Браво!
като изпълнителен директор на един от най-големите туристически холдинги в България. Искам да подчертая, че вашето кариерно развитие е изключително важно за реализацията на нашите инвестиционни проекти. Впечатлена съм от това, което показахте днес и ви желая успех в това бъдеще. Нашата награда е за екипа на Марица Пловдив. Последните специални награди са осигурени от община Варна, наши непрестанни партньори във всичките много от събитията, които правим. Сега каня господин Кристиан Димитров, директор дирекция спорт, да връчи специалната награда на... на община Варна. Благодаря. Първо искам да благодаря на госпожа Кичекова за поканата. Уважаеми господин главен архитект, уважаемо жюри, ученици и студенти, искам, тъй като в моята рода много голяма част от тях са архитекти, просто искам да ви пожелая много, тъй като най-лошата идея и най-лошия проект е неосъществение, бих искал да ви пожелая много осъществение и не само осъществение, ами и платени проекти, така че пожелавам ви успех. Нашата скромна награда на община Варна, надявам се не на последно място, това, че на последно място излизаме да награждаваме, е за... Варна стана известен заради този град, защото е пристанище на този град. Това е за град Шумен, за отбора на Black and White. Която естествено някой ще обвинят в домакински пристрастия, но това е за Black Window, ВДВ Варна. Община Варна продължава. Сега ще архитект Виктор Бузев, главен архитект на община Варна, ще връчи следващите награди на студентските отбори. Аз искам да връча наградата на команда А, защото те направиха един проект, който има много философия и естетика, хармония, и се надявам бъдещи взаимоотношения, каквито те предлагат с този мост между моста на дружбата. Мисля да се случи двата университета да си помагат и занапред в учебния процес и в развитието на своите студенти. Благодаря ви много за философията. Другата награда отива в екипа на Алфа, тъй като Алфа направиха един мост, който е супер провокативен, изключително устойчив според мен, с характерен образ и с един наистина свобода на духа и изразните средства, които са използвали авторите, лично на мен ми харесаха много. Поздравления!
на мен се падна честта да връча последната награда на най-младия ни участник в днешното състезание. Снежина Павлова. И дългогодишен участник. Тя участва в първото състезание и надяваме се още поне 50 състезания да участва. Всички днес сте победители, защото проявихте невероятно постоянство и творчество при създаването на вашите творби от спагети. Ние усетихме, бъдете сигурни, ние усетихме духа и иновацията във всеки изграден мост от спагети. И за миг не сме се съмнявали, че ще имаме други резултати. С голямо удоволствие искам да връча грамотите за участие на учениците, както на учениците, така и на студентите, като искам да обясня, днеска го казах на откриването, но ако някой не ме е чул, грамотите за участие на учениците, които по традиция ги даваме, имат тежестта на успешно положен кандидат студентски изпит с оценка отличен за всички специалности на катедра строителство на сгради и съоръжения. А това са строителство на сгради и съоръжения с специализации строителни конструкции, водоснабдяване и канализация и транспортно строителство, както и пожарна безопасност и защита на населението. Така че ви чакаме на есен тези от вас, които решат да бъдат наши студенти. Нека по един литър, за да не се бавим от екип. Това е отбора на Шумен. Бургас. Пловдив. Загора. Велико Търново. Кърджали да се готвят. Варна. От отборите на Украйна. Заповядайте, вътре са сертификатите на менторите, на преподавателите. Сега, за да не се бавим, това са сертификатите, грамотите за участие на нашите отборите от Варненския свободен университет, Черноризец Храбър. След това ще ви ги дадем. Както и консултантите, без чиято помощ нямаше да направят такива хубави мостове от лицетските отбори. Искам да помоля, преди да приключваме, искам да изкажа едно голямо благодаря на хората, които са на тази маса и които са ни подкрепили и ще ни подкрепят, надявам се, и в следващите издания на това наистина креативно и съзидателно състезание. Искам да благодаря огромно, едно голямо благодаря, огромно благодаря на всички участници, които свикнаха да идват при нас.
което означава, че тук им харесва и ние се надяваме наистина на есен да видим познати физиономии, да видим познати сертификати, грамоти, отличия. И искам да ви поканя тук да направим една обща снимка. Благодаря на всички, така че заповядайте заедно с журито, заедно с наградите да направим една обща снимка, която да остане за идните.